Днес, 11.12.2014 година, първото изпързуване за сезона в чест на Свети имена и Коте в твоя чест. Първото изпързуване. Снега е много малък, 2 пръста, обаче от сърце. Това е местността Белите брези. Ето така. Тук пътеката я преправяха от края на септември, т.е. края на август месец, и е равна като тепсия. Няма камъни и 2 пръста сняг, ските фърчат. Ето. Тук надморската височина е 1350 метра. Е така. Температура около 1-2 градуса, защото снега се топи. Мъглата днес е до 1200 метра, до Тихия кът. Ето това е Белите брези. Е, така ще завърта. Не знам дали се вижда жълтото в далечината, ето там, на около 50-60 метра е хижа Белите брези. И ние сме надолу към Княшево. Е, това е за днес. Това пожелавам Коте хубав ден и много усмивки. Ето я пътеката. Хайде, чао!